Ето ни с Джо на следобедна разходка. Из Дойч. Много красиво. Дойче разходка. Супер е. Караме по някакъв център, но спрета подреден. Всичко е много красиво, спокойно. Не като нашия хаос. Беги е хаос. Красоти. Смятаме да дойдем да живеем тук. След като направим първите 2 милиона. Ето, гледай какво са. Много готово. Има някаква много гледа скача.